Премиерът Бойко Борисов коментира условията за бизнес у нас по време на дискусията «Да» на българската икономика, организирана от Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България. Няколко години живяхме в най-тежка финансова криза. Света се тресеше в финансова разруха, е точната дума. Най-тежката, запомнена до сега. Успяхме да се справим с нея. Предишния мандат, когато кризата си отиде, точно както на времето имаше една поговорка, власите на край Дунава се дават, България се удави в времето, когато кризата се замине. От 4 декември до сега са изплатени близо 3 милиарда и 600 милиона лева на над 100 хиляди вложители в КТБ, изтъкна Бойко Борисов. Експеримента мина, пасивите ги знаете всички. Спрени всички фондове, а като ви гледам тук, две трети от това, което виждам, работи на базата на европейските фондове. И той, това е основното перо в бюджета. С една дума, експеримента по година и половина, две, България да остава без еврофондове, се надявам повече да не го допуснем като нация. По-добри условия за бизнес като данъчна система в Европа няма, каза още Бойко Борисов пред представителите на бизнеса. В Европа, знаете, има държави на 64-5%, някъде на Скандинавия минават отгоре. Искате ли да ви обложим с такъв данък, да видите какъв вой ще настане?